Добро утро, хора! Отиваме на море. Супер много ми се спи, буквално нямам си на представа колко е 3:40. Обаче умирам за сън и направо нямам търпение да спя в колата. Буквално станах преди 5 минути и съм супер неадекватна. Но тръгваме. Хайде. Отивам да си измия зъбите, да си взема последните неща и тръгваме. Толкова ми се спеше, че въобще не говорих, просто снимах. Ето моята котка. Аз толкова щастлива, че отивам на море и кучето отзад. И най-накрая тръгваме. Както вече ви показах, беше много тъмно и аз дори не успях да спя. Ето може да ме видите крайно разочарована, че не успях да спя. И бавно и славно почваме да приближаваме първата ни спирка. Така, първата спирка на бензиностанция на Сливен спряхме. И се ста телефона някъде да ви снимам. Да, аз на бензиностанция. Допълнение, напълно неадекватно. Вече съм щастлива. Да, наясно съм, че има 50 милиарда кадра на Хелма, но ето и малко храна. И след цяла вечност най-накрая пристигаме в Приморско и от тук нататък вече аз тотално забравих влог. Идахме в къщата за гости, сега ще ви я покажа. Съвсем малко мога да ви покажа, защото след малко ще влезем, все още не можем. В момента седим и чакаме да ни насаме, защото дойдохме една идея по-рано. И трябва да съм целия багаж в няколко стаи, докато станат свободни всички. И ще ходим на плаж. Само с каква джаджа снимам. Погледнете. Тук. Ама, хищно ми е удобно. Да. Сега с джаджавката снимам. Не знам. Всичките багажи, които трябваше да сложим в една стая, докато чакаме нашата. И така и не ви направих румтура. Така ми се искаше, но забравих. Но за сметка на това видяхте една част от коридора и улицата, разбира се. Как без улицата? Хора, сега ходим. Сега бяхме на обяд и сега отиваме на плаж. Да, още не сме се нанесли в стаята, защото не е готово. И сега това ще правим. И малко по-късно това сме аз и Маги, отивайки към плажа, супер щастливи. Много пари бе, хора, това е unreal! Същата вечер с Маги излезнахме на вечеря и това са кадри от гледката ни от масата, плюс Маги, разбира се, най-яката ми приятелка. И по-късно прибираме се към къщата за гости, вече супер изморени от целия път през деня и като цяло нищо не правихме първата вечер, много слабо. И това съм аз на следващия ден. Вижте само, ние сме тръгнали по пижами и отиваме до супермаркета. Да подчертаем супермаркета. Ето го там. И сме по пижами, което според нас не е нормално, обаче така де, според вас може да не е. Според нас е с мокри коси. И моята. Трико сме мокри. И отиваме да си купим нещо. Ядем. Мама имаше рожден ден и тук, както виждате, палим свещички и пеем. Happy birthday to you! И тук вече аз напълно забравих за влога и това, че въобще съм започнала влог. И това са кадри просто ей така. Ами прекарахме си много хубаво море, 10 дена, беше супер, ходихме си насам-натам, на барчета, на дискотеки, навън на плаж. И това беше, благодаря ви, че гледахте моят 5-минутен влог. Бай-бай!